Съдебните дела на жителите от кварталите Искър, Нови Искър, Панчарево и Витоша да не се гледат в съдилища в Костинброд, Елин Пелин и Самоков. Декларация с това искане на БСП прие столичният общински съвет. Според председателят на БСП София Калоян Паргов, в момента тези граждани имат най-удобен градски транспорт до съда в София. Декларацията предстои да бъде разгледана от Висшия съдебен съвет. По този начин ние изразяваме нашата солидарност съобразно протестите и справедливите искания на жителите на тези райони да си останат в рамките на София град, на районния съд, и да не утежняваме техния живот и да възпрепятстваме правото на достъп до съда, като преместваме този ареал на съда към София област, където се намират останалите съдилища.